Здравейте! Това е първото видео в моят канал Beauty Guru. Днешното видео ще е какво получих за моят рожден ден. За това видео трябва да останете с мен. Първото е този парфюм, който мирише уникално. Те са едни и същи с този. Много хубави, супер яко миришат. И да, много са хубави, изключително доволна останах от тях. Другият парфюм, момент да го намеря, ето този, който струва 10 лева, сам него ми казаха. Супер яко мирише. И то, да, много е хубав. И да. Втория продукт, почваме с шампуаните. Това е много хубав шампуан, който е напълнливе. 100% натурал. Много хубаво мирише, с него се изкъпах и много ми хареса. Второто е на DAF, който пак е 100% натурал. От него съм изключително пак доволна, много ми хареса. Да. Нека да преминем и към пяните. Първата пяна е ето тази на Tauf. Ето такава е марката, не мога да я прочета. Много хубава. Да. Другата е на Pantene. Да, много е хубава. Имам още една, сам че тя не ми е от рождения ден, но от нея не останала доволна. Така, нека да преминем и към червила. Това е, останах много доволна от това червило. От Violet Rose Gel. Сега ще ви покажа. Ето цветът. Супер яко стои върху устните. Много съм доволна от него. Дори като се храните, има още малко остава. Мирише на нещо сладко. Малко е странно червята да миришат. Изобщо да имат някакъв мирис. Другото червило, ето този, това не е пигментирано. Аз съм го таковала. Че аз в такива капачки не мога да ги таковам. Ето това е. Не е пигментирано. Да, и от него съм много доволна. Супер яко. Супер дълго време стои върху устните. Нека да преминем и към ногти. Получих ето този лак, който е червен. Много ми харесва. На камерата стои като розов, но е червен. Много хубаво. Марката е на Rupsity. Номер 30. Не знам дали ще го види камерата. Другото... забравих. Ето това червило, което и то също е много хубаво. Имам още едно на ванилия. Ето го, то от череша, а другото ми е от ванилия. Да, наистина имат някакво усещане, че наистина са правени от череша или от там каквото са правени. Получих и тази четка, която е за руж. Много мекичка. И това, не знам точно какво е, на лакосте. Когато се намажа на ръцете, стават много гладки. Не знам какво е това.
стават изключително гладки. Да, и от него съм много доволна. Получих едно колело, което, да, и то е много хубаво, но не искам да го показвам пред камерата. Това беше, хора, моето видео. Ако ви е харесало, давайте долу в коментарите какво искате да видите. Дано да ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте тъм нагоре. И само ще ви кажа адиос.